Din Din Doll, o rap é o som. Сега ще ги изкъртим, бе. То сега сме 0. Ние сме 1-0. После сме 1. Не сме против. Ние сме против. Straight out of the jungle, a lion ready to roar. Let's party! É louco, tio. Гоним ги се още и стига. Din Din Doll, o rap é o som. Герой, който не е от приятелите герои. Аз си мислех, че ти просто някакъв як герой. Watch the footwork. Blink and you're gone. Имаме тук. След време да съм намина някакъв як скин. Просто реагираме на мина. This could get dangerous. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Essa vai rhythm. Rest of your life. This could get dangerous. Благодаря на пича. Nada como um dia após outro dia. Да ми викате як герой. Мина. Як герой мина. Ако искате си го вземете. Играйте си го. Аз не съм. Stay sharp. É nóis. Vacilão. Благодаря ви, че гледахте. А от мен, приятели. Чао. От мен, приятели. Абе, не бе, имаме още малко време. Сега ще слушате вие. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Tá tirando? Thought you were serious. Respeito é pra quem tem. Приятели, чуете ли гласът на This is
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth watching. Awfully sorry. Kind regards. Prozac, my name. Time to earn some dollars. Добре, приятели. Зé louco, tio. Днешния епизод пробваме мина. Или просто нова поредица, пробваме нови герои про. Приятели, благодаря ви. Обичам ви, гониме си 300 абоната, които днеска станахме 27. Благодаря на Христина, защото знам кое е. Благодаря на Хриси. Също благодаря и на вас, че ми търпите простотиите. Аре са бои. Да. Благодаря ви, че гледахте. Обичам ви. А от мен, приятели, чао!